Здравейте, аз съм Шаро Хекс и в момента се намираме в България Minecraft и ще направим видео на сервера. Започвам с това, че той не е премиум и може да играте и в този сервер без имате закупена Minecraft. Освен това, това IP-то ще го сложа в описанието. Сервера си има и уебсайт, който ще го сложа отново в описанието. Той разполага с PvP, Kit PvP, Eggwars, Crate Key, 1v1, V-Shop, PvP, PvP, MC, MMO, Mop Arena и какво ли още не. Версите на сервера са 1.8x до 1.9x, което значи, че от 1.8 до 1 и най-високата версия на 1.9 може да го играете. Имате Warp Info, Warp SMS, Warp VShop, Vault, Rules, Help и Warp Res Info. Искам да ви кажа, че в сервера може да пазарувате с две неща, бариери и Bedrock, като Bedrock може да ви се падне докато копаете Stone, има някакъв шанс да ви се падне. Другия начин да вземете бариери е като гласувате и по този начин хем помагате на самите вас, хем помагате и на сервера. Така, тук като гледам има Warpwood, където може да скачате и съответно да убивате тези животни за безплатна храна. Така да разгледаме какво още има на този спаун. Така. Ами, тук има Warp Anvil, където може да идвате и да използвате тези анвили напълно безплатно, без да си трошите вашите в къщата. Както виждате, event time е събота, неделя от, като съботата е в 21, а неделята е в 20.00. Евентите през седмицата, понеделник до петък, явно и през това време има. За тези евенти през седмицата няма определено време, когато има свободен член от екипа и има време. Добре, значи тогава се провеждат. Тук се намират и съответно крейтовете. Ако искате да вземете ключ, може да гласувате. Ще получите ето това, виждате Diamond Set, 64 дърво, Iron, глупости, ключове, енчантнат ябълки и всичко най-полезно, плюс бариера и две бедрок даже. Така, на тук какво има, я да видим. Тук няма нищо, има ретичка, момент, че от тук май няма да мога да изляза. Ето така. Да видим какво пише тук. Тук имаме free айтеми, които на всеки 6 дена се рестартират. What the fuck? Е това са айтеми. Плюс безплатен бедрок. Аз си взема и стъклото, защото съм пичето така. Взимам абсолютно всичко. И по този начин на всеки 6 дена може да се улеснявате, като минавате от тук и убирате тези неща. Тук пък имате безплатен enchanting, който може да идвате и да си го ползвате. Както виждате, там се продава и лазурит, ако някой си го е забравил. И като гледам, няма нищо повече на спауна, време да се запътим и към различните ларпове. Поред ларпа е ларпът 1v1, за да джойните в арената трябва да цъкнете ето тук, you have been put in a queue of the arena, arena 1. Та, когато някой друг цъкне на тази табелка, мен ще ме пусне да се бия с него, ако вече не искам да се бия, просто цъкаме до тука и вече съм аут това. След това ларпът Egg Wars, както виждате, моля оставете си предметите в съндъците във вашата къща или в някои от тендър честовете. Тук не отговаряме, ако си изгубите предметите от Egg Wars, може би има някакъв проблем, не знам. Но това са арените, както виждате, тук има един човек, който чака, тук има друга арена, а тук ще има скоро арена 3 и арена 4. Следва и невероятният тент, както виждате лобито му е чудесно, а отвън просто е оставен по дефолт тенда си, за да може да се биете до безкрайност. Следва ларпът фри ранг, информация как да си вземем фри ранг. Като гласувате в сервера ви дава диаманти с име фри ранг, с тези фри ранг диаманти взимате ключ за ранга, който искате. Ранка Хълк струва 64 фри диаманта, ранка Херкулес струва 96 диаманта. Има промяна в предмета за безплатните рангове. Всеки, който иска да му заменим стария предмет с новия, моля да пише на ето тези пичове. Така, а ето от тук може да си замените съответно и диамантите за ранковете. Следва ларпа с информацията, където има адски много информация, но ние само ще прегледаме ранковете. Като започвам от най-низкият момент сега. Тук има да си купувате определени команди, някой ако иска може да го направи. Имате и други екстри, като Bedrock, Crate Killове и други неща. Рангът Legend струва 19.20, цената с PayPal е 15 лева, аз май започвах точно обратно. Бонуси при закупка, на VIP получавате тези неща, имате Fighter, VIP+, Legend и така. Fighter струва 12 лева, цената му с PayPal е 10.50, разполага с следните команди. Тук имате за вебсайтът, имате ранг VIP, който струва 6 лева и накрая те VIP плюсът, който е 9.60. Разполагате и с една карта Jump, където накрая имате чест, където може да си намерите невероятни награди. Следва Kit PvP-то, всеки който е любител на Kit PvP-то може да дойде и да разцъка тук. Взимате си естествено някакъв кит, скачате и започвате битката.
Следва Warpath Mop Arena, която е много яка мини игра, където освен да се забавлявате, може да печелите и различни награди, докато се биете с някакви мобове. Следва Warpath Top е PvP, както виждате тук айтемите ви изчезват, за да не си изгубите собствените. И в тези честове може да вземете много назобани айтеми и да скачате да се биете, както виждате в момента има двама, които се къртят. И като гледам това без каската, скоро ще умре. Следва Warpath PvP. Както виждате тук обаче си биете със собствените айтеми, освен това може да си закупите пошани, ако не може да си направите. Тук имате и някакви вилиджери, които ви дават неща, които може да си закупите с бариери. И то, като гледам, много напомпани неща, защото аз не знам, вижте само тая каска. Protection 4, имате Fire Protection, Unbreaking, Respiration, Torrents, просто това нещо няма да може да си убиете векове. Следва Warpath с ResInfo-то, както виждате имате изключително много информация и за всеки от вас, който не знае как да си направи резиденция, може да дойде тук и да прочете. Добре дошли и в невероятният шоп, както виждате може да закупите доста неща и освен това някои от тях са продаваеми. Отделно се продават и спаунери, за всеки от вас, който иска да си има, може да си закупи. Проблема е, че някои от тях са доста скъпи, понеже виждате, предлага се Enderman спаунер, който спаунер може да ви докара адски много леви или други глупости. Следва Warpath Trade, който изглежда невероятно. Освен това, отново ви предупреждавам, ако трейдате с някой от сервера или от който и да било сервер, не забравяйте да снимате преди това. И следва последният Warp на сервера, това е V-Shop-а, а именно Vault-Shop-а. Както виждате с Bedrock мога да пазарувате готини дайма неща. А отсреща, момент само да видя, това е с бариерите. Просто тук мога да закупите още по-напомпани неща, които обаче малко по-бавно ще съберете, защото бариерите се печелят единствено от волтване. На хората ваше бъде всичко това ревю, надявам се сервера да ви харесал, ако е така може да влезете и да разсъкате всичката информация, която ви е нужна за сервера, ще я сложа в описанието и Боричак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!